Здравейте, днеска се опитаме да караме. А колко ли ще караме, не се знае. Не знам защо не ми се вижда фейскама, ама маната. Чакай да пробваме нещо. Его. Здрасти. Тъй, днеска ще покарам малко. Може да кача, може да не кача. Тъй, че... Тъй. Продължи играта, тази дет аз стоя къде я снимам. Камерата може да ми от най-хубавите, даже може да лагва, ако виждате. Кобър. Защо не вайбе към гър? Те, важен е геймплея, бе, момчета. Те сега до този бавния компютър дока зареди. Си и бал путката майна. Те. През ще видя с Милко KGF1 и Милко KGF2 да ме китка. Ама добре. Те сега докато чекаме този компютър да зареди. Не знам где ще изобщо ще караме. Ама никой не е снял. Айде зареждай, бе. След се заради его камиончето, бе. С най-много пари съм от всички на света. Камиончето най-хубаво на България се казва Скания. Сега чуем седи и къде ще караме. Нали те? Да. Свободен като вятъра. Кой че огледа да огледа мен, изобщо нема и бе. Аз ще ви пишу. И код стане. Държа тук, сега се сливали. Те, моето тако в София. Сега пробвам да не съм басен. Карам пасажир с широкото. Дай, так. Че сега този камион за втори път откарам. Защото сме на лекото туши. Остана на нищо. Аз за где го правя. Где ще караме никой не смя, ама ще караме. Чакай, знаеш ко? Аз ще се оправя тук тези неща, виж, ама извиняйте, ама... Правим блюм. Виждаме всичко, виждаме тук и там. Всичко е наред. Нещо друго да оправяме. Тъйто и се е наред. Не, чакай. Другото кое е хаш. Правиме те пляс. И сме май готови. Нещо. Те да се осветли тази вода. Ба, айде. Те по-хубаво. Ако са блъсна, аз съм тази пута шофьори, как гледате. Ама, може да стане нещо от мене. Може да изобщо да не върви. Защото този геймплей. Ама хич е блъсно там. Аз минавам, че канах на чули, бе. Аз съм цара на печета, мога си. Дай. Караме на 8. Токио дрифт! Гледайте как ще фаса. С каменен дрифт. Ла. Я да видим сега. Къде я взем нещо и да тръгваме.
Знаеш ко? Кой ти е? Ще ходим до тук. Да видим ко ще намерим. Може да стане нещо. Улица била. Няма червено, няма стоп, айде. Колко дълго. Само да кажа, само. Компютъра ме баве, ла-ла. Може да правим поредица на това нещо, никъде аз нямам, не трябва по-хубава камера. Със сигурност. Защото аз малко умрявам. Сега ще ми трябва нов компютър. Ограниченията никой не ги спазва. Особено аз. Карал с колкото е възможно. Обаче трябва да навали, значи ще се върна. Пак ще направим. Пляс. Мърдал пътя. Аре. Бургаска номер. Дай. Оп. Правата душо. Няма нужда кажа да пришка да ми предесне. Що караме с автобус? Почекай. Не знам, ние ще караме да лоде някъде надалече коса. Играй. Не се снима. 7 минути ли записваме? Ой, май. Айде, давай. Минах, защото някоя ма спре. Камера най-често само това ви кажа. Силно със всеки клип. Ще себе подказаме. Никой не спазва ограничение само в моя екран. Обичам да включу, защото съм некъде. Запада да включвам. Айде, отваряй портата. Къде съм отворил? Отваряй, ти казах. Аз сам е. За малко нищо. Тъй. Спирай. И къде ще караме? За Словакия. Колко пари взем? 48 965 ля. Петък, айде. Банска Бистрица. Хубаво се. Тъй... Каменус, къде си стои ли си Каменус? Каменус. Къде е фирма? Спри! Сам професионален шофьори. Особено на камера. Дай, имаш. Аре, перфектен все. Аре, човек. Камен гадя. Аре. Че му се работа? Ай, май. Че ма караш и тя. Аре, ако не съм го скажу. Един час не можем. Не ремаркира, разбираш ли? Да се просто слуша. Come on. Аре, човек. Майка. Обичам. Да, включил това да го тегля.
kada je forța da duška ще замишка. Абе, защо 50 лева, аз му давам касата с търг и да тръгваме. Опа. Там, не знам, не виждам. Аре, бе! Аре, по-бързо е, че да карам към него. Спонсорам Vape Pro Max Diamond Edition. Много кеф. Особено с Blueberry. Чакайте, къде си ще поне 20%, даже може и повече. Тук разпира светофара. Кой спира светофари, бе? Аз съм българин, не сме. Някъде ли? Чакай, бе, да, къде да е? Направо ли съм, май? Чакай да реглядам по камерата, да не съм оснат. Давай, боже, тя тук ще карам за 80. Тато ограничението, че тогава става фатално. Дай му газ. Дай. Карам по страта на пътя, както пича на по-време. Тук ще трябва да бъде. Аре, чуй, защо спираш така на всеки завода? Много мъдразно, 5-игранен джойстик. Пата бахме, че не играчи. Ай, направо. Камерата, кай, че много машина ми. Камерата най-хубавата, мончетек. Удъртите. Така караме и те, насежда да не са пълни, защото да не влезем в фермита. Мисля, че му лаги много. Защото снимам както винаги, обича да ми лаги. И заради тебе стои секът да бие ляка е стоп. И да правя ей сега. Защото мога да спре да позирам. Да се отида в настройките. Казах да май... И да я включа на средни, защото ми е бапутка да мен. Сега това дока... зареди. Но там можеш как го поставя. Влакче ще минава или не. Тя знаци ги знаме, влак няма, само кат на червено. Много добър е, само сега признам. Има и печива тако, случака че става така. Айде, всеки път като минавам тук става така. Дай, няма хора, не, дай му. Дай, можеш. Абе, ти па намерил да дойдеш. Аз дойшли. Алфа Ромео. Има една хубавата прическа на годината, Булениче.
ma извиняйте, ja kuagia on mä enää tamoja. Ajde, čujeka, mi nakusa na slugu. Ajde, dajemo ga sve. Mora učistiti. To da još samo učistiti kao majs. Evo, moje Srbe više. Moje Srbe. Da, i jasno je bez emigrata. Ti daj mi heresa. Преминал. Касач сюда направо, как направо. Ходится, когда по една права нете 200-300 метра, чука се изтрема само на една тамо на то спен. Като разпа. Спри! Улюлю, то сбоя нека се. Бас ограничен. Аре, отваряй бариерата. Аре! Ще ме караш да спирам. Митница, какво караме в тази митница, не знам. Опа, не бе. Чакай, че без да снаха на друго бутонче. Айде, проверяй по-прочим, да се занимавате, чакай. Айде! Айде! Добре, че не съм направили да си дам документи наистина. Чакай, че първо. Затвори се. Толкова време, къде аз нямам, не знам аз, дали ще натърпя вас. Но няма какво да правя, освен да карам. Играем за нещо друго, ама аз викам, да покарам с вас. Спри! Да видите колко лека драя шофьор съм. Пазатия с моите приятели да ми гледат видеото. Абонирайте. Или оставите по една лайкче. Дай. Влогче. Не, тази машина съм гледал как нека се спика през такос. Аз съм на гара, това човека спика и през вратичката. Бас мала. И играта пак забил. Та Сърбия, значи много ми хареса. Направо съм пръска по джойне да ходя в себе. Много е. Много катика, много виката, брат, тук. Чакай, тук завой. Да, що е да продължа напред? Бе, давай. Чакай, ваша бабусь тише. Ти ли ще чекай? Няма. Аз съм чекай. Пак какво са, те сме убивали, че го източат парите с 5000 само. Бях с 200 000 нещо. Батюшка, тоска бе, си кам. Ще го модифицирам. И му стане без пари. Дай. Спри! Че само го накарам да намалям. Много слан, само ти да ви кажа. Много хвърлям каса.
Evo, Boškovne keske, mas ele tem que se OH. И поясням, дали може вече отвората. Ама аз му дам газ през етия сайде. Изпревърва. Това направо да продължавам с напред. Стоje 7 zona, stoje 30 малко мили. Искам повече тяга искам. Ай! 110. 120. Чакай си. Дай. Удри. 112. 113. Дай. Дай му газ на тост. Тирве. Скапарички. Снема защо 20. Ехе. Много добре. Може и сега свърши видеото. Да погледнеш другите видеа. Те са добри. Да ги харесате. С часа, ако дирате, ако погледнете видеята изобщо. Да се задаш, ако ще гледа видеята. Особено по-лавене. Те, че поправите се. Улю. Опа. Хамбургери. Здрасте, господа закъсали. О, Икея. Само че стои ИКА. И ми вълна играта. Ета Сърбия. Само в Сърбия му остане. Господа, тир! Дай. Той ще го мъча докато не умре. Докато той не умре. Айде го пич. Мене някоя маска. Чакай се. Да, това е кеше година. Караме с искания по пътя за Словакия. Ла. Много ми е хубаво. Като има такви сакатници, където прат пътя по страта. Майка. Заваля дъжд. Как беше това? Ти ли си? То стирдач ще блокира пътя. Само. Много рано така. Костара, кособърка, искам така. Искам. Так, чистачки. По-бързо. Аз съм почти сега. Може да видите канала всяки видеа човек. Аз мога да качвам всяки видео. Са правя на Люка, GFAK и Хитлер. Але на първия път, като снимах с снимаш само с приятели, се направих на много хубав Люка и GF. Само че коса няма. Само иде отгоре. Така.
Pao sam do... Kratka ta płciówka z Warszawy. Wyjdę, co raczej raz, tak za sekundę. Raz i... Czekaj! Czekaj, powiedz, że już wstanę. Намали, господи, намали. Улица на острове, Белград! Ай, ну что меня начал. Брелесте. Давай, тише. Давай, не софа, когда все проверяем. Что босс наш что ли? Аре! Шафлазас. Во в тебе. Как курсить. Когда так попался. Мне купарли. Стоящийся ля так сама. Эти самые дискарты. Аре. Классики! Пежо. Ничего, всякие классики, чуй. Всякие классики. Это. Металл. Слева. Iron Maiden. Чем слышно? ACDC. Доктор, бачит, не классика. Ну, как брат была музыка? Metallica era Maiden kuvata polkassa. Dollarski Metallica. OH, katsotaan. No, pakvakifetti. Sitten jos väitetään kapusta. Врачиво, один бой тратил. Спракала ножка Лукерская. Западный Кения. Живе на центъра. Петия етаж. Възможност. Живе на центъра. Петия етаж. Сам научил маленький. Никой не го знае. Никой няма да учи. Никой няма го. Ха-ха-ха. Ще може да го изпреваря в него от царевица. Моля, по-пре. Само дай богатства завоя. Заповедите да се изпреваря да завоя, ама аз го правя, защото ма кефи. Дай, направо го издуха. Тоест направо го спря. Еми да спира, аз съм. Добре, аз съм църква пътища. Много ни остава, защото карах един път от Плевен до Белград. И направо си ебамо. Тъй има да минавам доста. Тъй. Zato го даваме на пълна газ. Да се надявам пада им покървам пътя с всякакви траби железни. Тук много са над. Чакай, виж музика. Полицио. Ще слушаме градско. Спирачки. Дай гаса! Дай му гаса!
comprar što čuj. Da, što tukala tamo, ali sad očka da karate. Ja pođem pak te spica kiška. Ja pozdošnji ali nas pre. Bre, che ora flisem ima li budeš na parke? Spolnaj vas. Ako bi ja htio še bilo zare napravo biraš, čuj, ajde rec. О, също дълго паса, Рамштайн. И Black Sabbath. И още хубаво ми харесвам. Чакай се. Абе, обичам метал. Особено траш метал. Но метал е тя хор, царевица. Само но метал харесвам се слушам. Не знам как ме кефа. Етас Айрес. Ej, policjo! Običao se što stravsko. Bagova bit. Čao, pa ne haresu. Običao se to da je sam kazak. Ja znam što je znam. Kašno, ali za pedal. To strpionoć połowę wysoka Francja. Stany ma tak dziada zwracał bagi. Inače kada otpad, ili čeka za otpad, bit će se štite.
първо същата грешка, чакай, че какво трябва да бъде. Аре, дай го. Браво, бе. Браво. Браво, бе, Филип. Мали, аз направо съм влязъл в гълната. Пак ми вземаш парите, бе. Да път ходиш. Пуе! Да път беше по-малко да се мисли. Шабатарка ти още добре. Ти видя поръчили как почти не часа пак. Колко е боля в това, тук баля само. Оставам той на маркета гости. Си го изучал гаража. Коли за безкърна. Като да сме се чтя. 5 евро франка и дела мара чуя да къдам тъй колизионна спичка. Дюд. Такова самолет. Направо убил. Нарязал. Прана. Хти. Уй. Пах ми се откайца. Майка ти закатник! Добре, бе. Ти как изпреварваш така, бе? Много скума. Обясни ми. Как го направиш? Да беше по-дълго. Аз ви казвам, ако видя Котовска бе да направи 20% е пара. Да, че трябваше да продължава и како, що па не спира долу изпреварателство, както чуем. Браво, бе, скани. Браво, бе. С този камион. Абе, добре, бе, айде спирай, бе, човек, да те звалиш иначе. Ето, стръбя много много. Обучал съм се. Що ми кажеш, само да бъде? Нещо ще да уча. Чакай, давай. Оп, спирачка. Шофьор. Аре! Сега аз съм иммигрант. Германско. Иммигрант от Плевен, не? Минавам цистерната, минавам. Айде, отразахме път. Ако видите как карам. Само ще напосвети. Дай Боже, да видим пешка да бъде бързо. Барилата, спускай фампарче. Айде, чакай, се отгорим.
Haide plâng până Ungaria, Ungaria. Ce bagă pe care la cană Haide, pus cap de uite, uite-le băieți, sună telefon. Catastrofa asta. Au! Как я добре. Ема такъв я знаеш, направо бачка ще лепност. Аз съм чеша. Czekaj za mną. Spokojnie, jeszcze. Gdzie są street? Да. Тоже отправить такси. Такси ли се посудите? И ще се босна още малко как да изпъти и ще достатиш да игра да се нещо се откаже. Сте почти до 50 минути.
tu чудо, ej. Ovo bliže, skanirate, jako bliže, ovo bliže, skanirate, jako bliže. Au. Ne to za skaniranje. Viš sam poslao druga. Are be kare! Červenče. Uf, to smrti. Plešči kad, viš to plje. Daj, bojiš. Skapu desno. Kad je sva straza. Poskam dojde. Čekaj, auch noch der Sprüh. Ach, das ist Ostaje, evo. Daj ti je pravo, op, daj. Zapopa. Sodaran je viš da tamo gledamo nešto manje šta sveti. Dneska ne vidjeno ništa. Ja tamo i ne više. Dogovaram se sam, poprkam sam, treba mi lečenje. Ostir, ali sveti me, sviđa se. Dobre, došli vtešni, tu so takar eda, kad ljudi. Možda napravim prven sam, ali valju še tjagu se zaliba. Odam od mjestu kada. To su pet pato. Tako dvije pokujemi. A slušam napraviti. Gluten, sire, pravno stana hubao, svetkavička. Minavamo za toske, pak da stari sašta istorija teče da balizamo. Kapička. Idemo tipička. Pa idemo. Bam. Bam. Punea zavoj.
Играчки! Ей, вижте внимание. Само на този си му напратил вратни бадара. Ребята, кривите и люди, a.k.a. Эти люди на другая страна, только сам хватит. Вот такая вещь, другую попаду в тур, а моя сам все, что я никогда не разбор, все так будет. Видишь, я знаю, что. Сдвинуто и на краю. Просто българско групи Макефия Баско. Кефа. Мали мисля. Това спо наблягат на Америка. На американския метал, защото правят тяхна хубава песен. Ко ме свети шоя? Не ме свети там. Аз мога да направя всичко. Други, където да ме изкефят, са Линкин Парк, ама те само една песен. И не помня дали помнища. Кстати, спирачка. Няма спира, да, Бургас. Че си го Бургас! И аз кой там? 23 поне ще има. Ех. Много мраза. Не го мраза. Не замолвам, че се моля, не. Какво ти кажа? Няма катастрофа да няма. Кстати, аз какво са правили тук? Защо? Просто караше където трябва да бъде спирачка и спрата. Какво да правиш?
Sevdam kața vozi ceva, da? De aici și ale băciuși sau bărbuleți. Блядь, сам сейчас. Боли, светкавицы, лаптецы, там подыщи. Говорите продушку я папа. Полицио, полицио. Это мы совсем спирал. Я сам буду себе. Здравейте! Ура! Чуть и сигурно ще стане един час по видео и си бъдете така много. Дай, качваш! Можеш! Бърч! Давай, скарята яко движи! Дай, браво, скаря! Уй, то ска се си! Още 27 минути и 28 км, 27 км, ура! Маса закачи такова майс. Разумно ще има да качи. Так, удобните. Видяхте ли го на се? Паси. Кой казаха един час? Много сме. Само да ви препоръчам видеото снимам. Производителят казва Скръдере, ако се вижда къде. Върши хубава работа, според мен. И е доста удобно за използване. Какво ще ти бе, какво да река? Не се спра. Дай, можеш. Червене светофари, ли? Моля, червене светофари се закандали. Аз не съм. Аре, движете, бе, аре. Буе, спре. Режим пътя. Направата. Дай му. Или как бързо завърши. Внимателно. Спри. Дай. Сърна да бъде шофера, ама да се внимаваше бъде. Има по-така да със сигурност. Айде. Малко ще покарам и да мога да видя накъде. Бах се завърха. Дай. Скадията яко виж. Айде. С закъснение провален товар. Друго не очаквам. Задоволително, по чудо. Айде, пътеките. Продължи. Тъй имаме пари, имаме всичко. Така, ще ви кажем едно довиждане, вече не мога да търпя. Базикан са довиждане от мене и айде, чао. Чакай, как се спри нещо спишка. Спри се. Айде. Чакайте малко.
I doviždane, doviždane, ajde.